Още 282 дружества ще получават средства за запазване на заетостта по новия дизайн на мярката 60 на 40. Така общо подпомогнатите до момента фирми стават над 2200. Новият дизайн на мярката ще действа до 30 септември, акцентът му е върху секторите хотелиерство и ресторантьорство. Изплатените средства са за запазване на заетостта за месеците юли и август. От публикувания от Националния осигурителен институт списък с работодатели става ясно, че фирма за производство на автомобилни кабелни системи и акумулаторни кабели получава помощи за най-много работещи, общо 893-ма, следвана от веригата за бързо хранене за 640 души. Сред получателите са също клонове на профилактика, рехабилитация и отдих, както и превозвачески фирми. С новия дизайн на мярката отпада изискването работодателите да са платили всички данъци и осигуровки за 2020 година с условието, че трябва да са ги декларирали като дължими. Задълженията им към държавната хазна трябва да бъдат платени до 30 декември 2019 година.